А, давайте поранее справа включена, а он дружу. И сега. Да, игра в фильм уже фильм. Этот костюм. О, да, это то. Два пъти още. Нали виждате тези черти, трябва още два пъти. Ето, едно от трето го пише. И сега за това ще го разцъкам. Има ви е харесало, праскайте лайк отдолу, ще оставя линк за приложението. Може си тегат Google Play, е от Actor. Ландързо. И ще оставя линк за случайното ми. Поэтому мы это там обследуем. Сюда. Далее. Сам на 4,74. Давай его поставим. Не сам байки. Сам все купил. Что я доверял в приятельке? При Алекс. Видит. Да, ну тут я это на 12. Снима с приложението на BNP. Так може да си го таптори за запли. Аз има Android. Това е това. Който си го помня. Пам, да, аз може да помня. Паша връщам. Да. И сега да започваме. Съм от най-богатите. Забри. 84. Ага, сега не е тръгаме. Дъмбата. Не знам, не си ми се добавя. А прави стаята, там трябва да се.
vas por aquí, dice. Bien, ve, ubico. Yeah, ubico. Yeah. Ube си горилата. Дарох 1170 коина. Въпреки че аз съм на 460. Много, дед, минали път аз играх на държа и... Да. А, също ли? Ето, дарох 1170 и го убих. Браво е. Дарах толкова скъпа храна, че... Ама, пак го убих. А, без това. Това си заслужа. Тото имам няколко хиляди и не знам какво да ви правя. Добра. Ето виж, ето виж това това. Я да знам. Някъде около 10 минути ще ги има. Ето. Айде. Около 6 минути записвам това видео. Ех, теба малко бъде. Да, съжалявам, ако не сме да се прекъсваме. Просто имаме една камера в средата, която, която ми прича, не мога да кажа. Не знам, че да се прекъсваме. Не знам, че да се прекъсваме. Не знам, че да се прекъсваме. Че аз съм една кухия и пишете другия дали да си купувам още динозаври. Тут имам две големи места. Или да дам 65 хиляди за още един. Тут аз нажимам почти 500 хиляди и не знам какво да правя. Не знам какво да се чува. Лера, динозаври е тоя феникс. Пишете долу в коментарите. Не се опарим за една. И 4. Ето. И сега това е на това. Те ще имаме малко камерата. Ето. Ага. Това ще записвам. Чуто бъде от етка разключвам. Другия път, ако пак записам на тази игра, ще ми бъде тук долу камерата. Долния ъгъл, за да мога да се видят, за да мога да цъкам върху... Да цъкам и тук, и тия неща. Тук, и това като стоя е тук на планината, аз не можа да го цъкам. Затова сега, така, стои. Съжалявам, що... Съжалявам, що да му помня, че малко ми прича. Ако видите да играли, аз определено, да играят при една 2 години да играя. И сега това, защото тогава да изтрих. Тогава ми беше играта да играх на стария си телефон, който ми беше на шанса да играх на клипа, да изглежда на шанса. Не ме казвам. Фантилерни. Наближавам почти 10 минути. Не знам какво да правя. Добре. Дали. И мисля да приключвам.
Ай, хора, спина топлив, бай.